Днес готвим вкусни кюфтенца фрикасе. Много любимо ястие на повечето от нас, а в същото време доста домакини се отказват да го приготвят заради малките топченца, които често остават в соса. Слагам вода с струйка олио да заври, добавям предварително приготвените кюфтенца, този път добавих и 2 нарязани моркова. Щом се сварят кюфтетата, ги изваждам и прецеждам бульона от тях. В кесарола загрявам малко олио и бучка масло, добавям брашното и запържвам до светло кадифен вид. Тук се наложи да добавя още мъничко масло. Отстранявам от котлона и след минута-две започвам да добавям на части бульона, като объркам енергично и се стремя да не остават топченца. Ето тук може да се приложи един трик за перфектна консистенция. Просто включете пасатора и готово, топченца няма. Аз прецедих соса през цедак. Посолих, може да се добавят и подправки според вкуса на семейството. Следва слагането на застройката. Първо темперирах двете смеси до уеднаквяване на температурите и тогава добавих на тънка струйка застройката с постоянно бъркане. Тенджерата е на котлона, включен на средна степен. Щом добавих застройката, върнах кюфтетата и морковите в вече застроеното фрикасе. Оставих да заври буквално 30 секунди. Сервирах с салата, моята бърза туршия, която съм ви показвала в предни видеа. Тя става готова за консумация за 3-4 часа. Ще оставя линк към публикацията за нея в текста към видеото. И така сервирах и както винаги чиниите се върнаха празни в кухнята. Благодаря ви, че сте тук с мен. Желая ви хубав ден!